Защо говоря нон-стоп за успех, развитие и начин на мислене? Останете до края на видеото. Един приятел ми викаше: о, вие в LR, във вашия екип говорите само за успех, за развитие, за начин на мислене. За какво да говорим? 5 съвета как да си беден, болен, нещастен, отчаян и безпаричен. За това ли да говорим? Първи съвет, запишете си. Аз вярвам, че Господ е създал всеки един от нас на тази планета, тук и сега, в тази държава, в това време, за да постигне успех в определена сфера. Едва ли Господ си е казал: я да създам поредния мързеливец, поредния нещастник, поредния лентяй, от който имам нужда. Но понеже и Господ ни е дал свободна воля, ти решаваш къде да инвестираш — в твоята светла страна, която да е на база развитие, успех, просперитет, или в твоята тъмна страна. Имаш свободен избор, имаш свободна воля. Това го решаваш ти. Така че напълно нормално да говоря за успех и за това, което мен ме интересува, защото искрено вярвам, че всеки един е на тази планета да постигне успех в сферата, която иска.